Здравейте! Доста отдавна не сме правили скринкаст, но днес преценихме, че след огромния шум, който се получи около Google Buzz, има нужда да ви го представим. Разбира се, съвсем накратко. Нека първо се спрем на неговата компютърна версия, а по-късно и на мобилната. За да влезете в Buzz, е достатъчно да отворите своя Gmail, ето, ние вече сме го направили, и да кликнете върху Buzz. В сайдбара, като той е абсолютно интегриран с Gmail и както и с доста други услуги на Google, като Reader, можете да видите, че всъщност доста прилича комбинация от Twitter и Facebook. Прилича на Twitter по това, че всички съобщения от хората, които следвате, са подредени в този сравнително стегнат фид, но както виждате има и готово визуализирани изображения, които можете да видите директно в фида, без да кликате върху линкове. Налични са и възможности за коментар и за лайк, харесваме и за допълнително споделяне, например по имейл. Например, нека харесваме тези снимки. Ако искаме да бъзнем нещо, което най-вероятно ще се превърне в новото tweetвам, но нищо не се знае. Може да изберете дали да се публикува като обществено мнение в мрежата или като частно. Т.е. да се вижда само от избрани хора. Нека да бъде обществено. И да го публикуваме. За разлика от Twitter, можете да редактирате вече бъзнатите бъзове. Налични са и възможности подобни на Facebook за автоматично разпознаване на линк и визуализиране на неговото съдържание. Например, ако влезем в YouTube и изберем дадена песен. 1, 2, 3. И след това пейснем линка в нов бъз, ще видим, че тайла на видеото се визуализира. Нека публикуваме. Нека разгледаме и мобилната версия на Buzz върху iPhone. Като всъщност Buzz има специална версия за устройства с големи сензорни дисплеи, включваща iPhone и Android устройствата. Разбира се, защото те също са на Google. Всъщност, интересно е, че Buzz има интеграция с вграденото Maps приложение в Android, което го прави по-удобно свързано с iPhone, но това може да се подразбира. И защо бъзнахме един кратък тест. Както видяхте, Buzz може да се активира директно от горната лента с инструменти в мобилната версия на Google. Ако се чудите защо iPhone постоянно пита дали да публикува нашата current location или текущото ни местоположение, това е така, защото не сме позволили на Buzz автоматично да прави това. Все пак мислим да спрем да ползваме Buzz след края на това ревю. Ето и фида с бъзовете. Можете да ги видите и на карта спрямо вашето положение. Ето и отново този въпрос, но сравнено с вграденото Maps приложение на iPhone, онлайн базираните карти на Google с Buzz интеграция се държат малко по-пяно и по-бавно. Всеки път, когато променяте нивото на зум, на увеличение, ще виждате тези неприятни сиви квадратчета. Тези малки балончета в картата всъщност са бъзовете. Нека видим дали има други бъз потребители в Търново, където се намираме в момента. Ето това кръгче пък е нашата приблизителна локация. Изглежда няма други хора, които използват бъз в Велико Търново. Както виждате, можете да добавите шорткът към Buzz директно в хоум скрина си.
за да няма нужда всеки път да влизате в адреса. Може да директно да напишете и в търсачката bus и така кликнете в него. След като вече сте тествали bus, ако услугата не ви хареса или решите, че никой няма право да си играе с вашата лична информация, най-лесно можете да я изключите. Бутона, за да направите това, се намира точно до бутона за изключване на Google Talk, най-отдолу. И на български се превежда изключване на вестите. Достатъчно е да маркирате двата чекбокса и да кликнете запазване на промените, както ще направим сега. И вашият Gmail отново е ваш.